Намираме се в комплекс Жоди, зад магазина на Комсет, и сме в апартамент, който е 68 квадрата. Напълно оборудван. Има газово котле, ето то се вижда. Нарочно акцентирам и върху него. Целият гардероб е с огледала. Това е големият хол. Всичко отдолу е направено по много особен начин с гумиран корк. Има много добра топлоизолация. Кухнята е направена с МДФ шкафове, които са в отлично състояние и са дизайнерски. Когато се видят отблизко, вече могат да се видят много по-добре. Така, тук вече влизаме в спалната. Намерено е малко по-друго решение, нали, на въпроса. Видяхте как преминахме от хола към спалната. Ето, тук навънка е терасата, децата, които са много жизнени и малко палови като всички деца. И тук вече идваме в банята. Банята е малко така в дизайнерски стил, се виждат нещата. Ето виждат се самите врати. Виждате как е. Опа. Просто всичко е направено както трябва. И така завършваме нашата видеоразходка. Тук можем да покажем. Има пералня с сушилня и така нататък, миялна, хладилник. Просто всичко е безупречно. Ето и дизайнерската лампа отдолу. Завършваме нашата видеоразходка.